15! Маче, дай да ти покажем нещо. Дай да видиш. Види са дойде како съм ги изновил, маца, како съм ги наредил. Знаеш стъкло? Види, Винце Земев от Павардария, како съм ги наредил, винава за... Как си правиме вечера, яйди сами, със свеки. А? Браво, бе, маче, бе, зова петка имаш без сърце. Супер, супер, отлично. А дой да видиш вама сега, дойди, дойди. Дой да ти покажа, мога да видиш. А види, маче, Фиоке, бе, како съм ги наредил, а? Види ова. Види ова, а? Гле, види. А? Браво, дойди. Браво, супер. И петка и зова имаш. Супер. А дойди вама да видиш сега, дойди сега. Маче, дойде бе да видиш бе, шо съм направил бе. Дойде да видиш бе, гледай бе, гледай. Полиция, види како съм наредил книги. Види прашина, гледай. Види, а? Петка бе, петка. Изова петка имаш, супер, супер. А дойде вам да ти покажа ми ова, дойде. Гледай кондори бе. А? Види како ти ги изчисти фамат. Каже, види, стакло. Браво бе, маче, петка бе, злато, петка него. Ай, дойди со мене, потуш малце, я нещо ти кажам, а? Ай, маче, ай, изтушире си ти, я имам уше нещо работа. Ке давам по-после, важи? Па си я разсипам петката. Капетайц!